държавата не е сигурна. Че закона може да е перфектно изпипан, може да е много рестриктивен. Не, въпросът е да колосят 2-3 да платят по 1-2 милиона и тогава да ги да, кога ще стане тая? Аз никога не си го представям, пък дори те не знам. Ама не, то, по тая логика ние сме безсилни. В смисъл, че въпросът е, че хората са 20 минути. Мамо! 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 Мам